Здравейте, почитатели на блогове, блогъри и Емил Конрад. Защото, нали, той ушким най-известния. Не, всъщност е. Да. Днешния епизод ще направя една много голяма лудост. Ще смешам горчица, която е... не искате да знаете. И лют кетчуп. Само, че не знам в какво ти смешам. Пръстим се в барут, защото правят 3 клипа на един темп. Първите 2 клипа с кибридната кутийка и чашата, която гърми. И сега предизвикателството, защото стана някаква авария, толкова спря и не мога да кача клиповете. И от това ги правя на един ден и след това ще ги качвам заедно. Не знам, сега ще видим. Ще направя прекъсване, докато намеря какво да ги смешам. И разбира се, веднага щом направих паузата, разбрах, така не сетих се в какво мога да смеся горчицата и кетчупа в чашки за сос, но разбира се, аз не ги открих. И ще смешам и това. Малко това. Отвори се. Отвори се. Малко от това. Интересно. Малко сега от това. На здраве, да ми е сладко. Айде бе! То пък не мърда. Ще използвам клечка за зъби. Пак ли пастана шибан, снимам с телефон. Ще използвам клечка за зъби, за да разбъркам. Забравих да разбъркам. Това ще стане още по-отвратително. Не искате да знаете на какво заприлича, обаче ще ви покажа. Вкуса е като това как изглежда. Да, се опитам да го изпия, защото няма лъжичка в момента. Айде де! Тази горчица и кетчуп не искат да бъдат изядени. Добре, пак ще направя прекъсване, писане вече от тия прекъсвания, обаче трябва да си намеря лъжичка. Може да разна тук. Ето ме отново, коста хора, намерих си лъжичка. Сега се отровя. Котката ми се опита да го изяде, между другото. Мразя се. Така. Стига си отваря във врата. Да. Да, доста. Карай!